Вижте се пак вали сняг, зимата дава една романтична обстановка. Не знам какво ме очаква горе, но аз съм в много добро настроение. Взел съм хубави неща за ядене. Менюто е бързо, лесно, вкусно и може да става и за малко, но и за много хора. Колкото дойдат. Казвам се Румен Любчов Димитров, село Аспарухово, област Монтана, на 30 години. Аз съм Силвия Димитрова от село Расово, Монтанско и живея и работя в София. Живях в Аспарухово до 23-24 годишна възраст, там изкарах и казармата си. И след това още няколко години си останах на село, но просто нямаше вече избор на къде и се озовах в София. Аз с удоволствие бих се прибрала на село да работя там, с мъжа ми, с деца, живот и здраве, но просто няма какво да се прави там. Но вековечили... Тук я ще се подпиша. Рене! След закупуването започна трудния и все още продължаващ път на ремонта. Всяко едно нещо си правим ние с таткото на моята съпруга, близки приятели, за да сме сигурни в качеството и в нещата, които правим. Между време да живеем в същото това жилище, което е ремонтирано. Вече сме седали на масата. Познавате се от училище или там на някоя сгляда, селски сбор? Къде се запознахте? Познаваме се от деца. Не помниме как сме се запознали. Да. Но в училище сме били съученици. Вашата дружба е диагноза по-скоро. Да, вашата дружба е. Решихме да предприемем нещо по-сериозно и парите, които ги даваме за квартира, защото сумата горе-долу е такава в момента, да отиват да си изплащаме нещо наше, за да може да оставим нещо след нас. Апартамента, като дойдохме да го разгледаме, като му направих една обиколка и му казах, искам този апартамент. С влизането в това жилище, състоянието му беше доста критично, но го усетихме, че това е нашето жилище. За мен първа инвестиционна, за мен е партньор. Това, което ни спечели в първа инвестиционна е отношението на служителите и условията, които ни предоставих. Това е една супичка. Щастието преборва всякакви битови нередности. От друга страна, когато има. Има за всички. Като съм донесъл едно свинско, и да го слагаме на масата. Много добре изглежда. Сега започваме отдолу нагоре. Значи, това е един вид храна, която са яли нашите прадеди. Това са всякакъв тип кореноплодни. Като почнеш от репи, които са обелени, разбира се, и нарязани на едро, вътре има пащърнак, има целина, има моркови, има цвекло, леко запържени. След това добавих малко водичка, случай за черно пиперче, разбира се, и под едно алуминиево фолио ги оставих да се задушат. Не е да ги пържиш само, не е да стават като чипс, а по-скоро ги задушаваш, пържиш. Така, може да сложиш малко кимьонче, ако искаш. Накрая сложих малко масълце. И сега ще видите, че ще кажете и това не са картофи, но те са с много повече минерали вътре, с много повече вкусове има, защото картофите са нишесте. Докато тук има много вкусни и полезни неща. Надстройката. Да си дойдем на думата. Един стар пирис, само предупреждавам, че после трябва да се извадат тези гвоздичета. Значи това са гвоздичета, които са забити в кожичката на прасенцето, като баковички. Само че не са шамфастъчета, това са гвоздичета карафил. Придават един много готин аромат на свинското, което е малко по-мазачко принципно и носи такива сладки вкусове. Ако се учи за черно перче, запържил съм го в едно тиганче. Като за да подсладя цялата тази работа, бях на едно пътешествие в Бразилия, откъдето си купих палмова захар. Тя е подобна на другата захар, пак е сладка, само че има вкус. И за да стане по-джиджи-биджи, с един масат направих една дупка вътре и направих един, казва се, фарш, пълнеж от смоки, може да стане и с сини сливи, малко орехи, това ще го натъпваш вътре в свинското и като го отрежеш вътре в шайбата, в центъра има от тази върш. И сега това нещо, така открито, го пеках, без много да го пресушавам, след което го сервирахме така в тази конфигурация. И чака много работа. Всъщност, знаете ли, аз искам да ви разкажа какъв ще е десерта. Смути. Уважаеми зрители, разбрахте ли сега какво ще ни се случва тук нататък? Голямо, тежко... Не прияждане, празненство, по случай този случай. Тъй като ти си разучил ние какво заобичаме от северозападна България. Да, плюс това Лути Бъчваров много обича бутилки над литър.
Та, кой е майстор? Той е моят татко. Тати? Да. Как се казва той? Любчо.